Христос мирный исход. Червените ескадрони. Утрото на светла ера, с факела на нова вера, идат бодри ескадрони с устрем горд и навек смел. А над тях, кът хищни птици, кът настръхнали орлици, спускат си и разпиляват гръм, шрапнел подир шрапнел. Кони справи се изцвили и отронил сетни сили, грохне мъртъв на земята някой бой поразен, микоплашен си на коня. Но наново той догоня стъпките на ескадрона, почти призив устремен, и развели буйни гриви над пожънатите ниви, като вихър отминават ескадрон след ескадрон. Под копитата извива прах на облачите сиви и премрежва с бронзов блясък огненият хоризонт. Ето тата край върбите екнаха по шкала скрити и вълни от кърва в пламък срещнаха се гръд с гръд. Сви се буря безпощадна, засвантя стомана хладна, кратка схватка и наново ескадроните летят. Ах, летете, ескадрони! В устремът ви милиони погледи са приковани с надежда и любов. Свил десницата корава, цели свят се днес изправя, стреснат, трогнат, очарован от победния визор. Нека в ужас и изненада рухне всяка черна сграда на световната неправда, на сподавения сон. И човекът да намери зад открепнатите двери мъртви старите химери на бездушния закон. Ах, летете ви сред сечи дъжд от огнени картечи, ви, развихрени предтечи на безоблачните дни, с буря, мълния и грохот, възвестете горди поход на разбунените роби на червените вълни. Когато сетни камък, но гърнатия пламък и разплуха, древен самък се отрони в пепелта. Ви слезнете от конете и земята целунете, възцарете вечна обич, вечна правда на света.